Много често ме питате с какви хора работя. Предимно работя с жени, които са след бременност, т.е. те искат да си върнат предишната форма, да свалят излишните килограми натрупани през бременността, съответно да съчетаят грижите за бебето, детето с хранителен режим, който да се вписва добре в ежедневието им и съответно да успяват да тренират, макар и понякога това да става единствено от вкъщи. Втората група хора, които се свързват с мен, са жени, които искат да постигнат определени цели, без да спазват диети. Тоест те са минали през абсолютно всички диети, като при някой е имало ефект, т.е. сваляли са килограми, но след това много по-бързо са си ги възвръщали. Съответно, при някои жени дългото изпълнение на диети е довело до това, че се отключват редица здравословни проблеми. И за тях наистина е много важно да намерят баланса, който според мен е точно в липсата на крайности по време на храненето, т.е. ти да можеш да се храниш много балансирано, много разнообразно, така тялото ти ще има абсолютно всичко необходимо. Третата група хора, с които работя, са подрастващи, т.е. това са момичета и момчета, даже съм работила, които в момента са в период на бурно израстване и съответно в тях има редица промени. Някои от тях до момента не бяха тренирали абсолютно никакъв спорт. Съответно, ние се насочихме към леки упражнения от вкъщи, съчетани с меню, което да съответства на техните предпочитания за храна и съответно го консултираме винаги с родител или родители, за да може детето лесно да се приспособи. Съответно не търсим някакви резки промени в теглото, а предимно създаването на едни полезни навици, с които подрастващото момче или момиче да може да контролира теглото си. Наистина не би трябвало да подминаваме с лека ръка точно тези моменти на подрастващите, в които наистина трупането на килограми понякога е много засилено и трябва наистина да обърнем внимание, да ги насочим към правилните храни, към по-балансирано хранене и съответно да ограничим тези храни, които наистина са много калорични и съответно и вредни при прекомерна употреба. Другата група хора, с които работя, това са хора с здравословни проблеми, като това понякога са проблеми свързани с щитовидната жлеза, хормонални проблеми, като при тях наистина подход с диабет също така. При тях подходът е много по-различен, т.е. тук изцяло съобразяваме това какви са предписанията на лекарите относно храненето и го правим точно и стриктно така, както те трябва да се хранят, като съответно го правим да е максимално адаптивно към тяхното ежедневие, за да може да го спазват по-добре. И ако излишните килограми са много, т.е. говорим за над 30 кг, тогава наистина и физическата активност се въвежда постепенно, за да може да избягваме всякакъв вид травми. Пък и тук мотивацията е много по-трудно постижима и постоянството е това, към което наистина се стремим. Така че ако и ти искаш да постигнеш определени цели, и имаш нужда от съвети, от някаква промяна, то може да се свържеш с мен и с радост ще ти помогна да изградим твоята програма спрямо твоите предпочитания, спрямо твоите любими храни и спрямо твоето ежедневие.